Уважаеми общински съветници, уважаема госпожо управител, Ваше благовенство, уважаеми асеновградчани, уважаеми гости на най-красивия град Асеновград. Благодарение на програмата Растеж и устойчиво развитие на регионите, успяхме да започнем реализация на проекта за цялостна модернизация и реконструкция на общински пазар Асеновград. Както спомена госпожа Стоянова, днес празнуваме приключването на първия етап от мащабния проект, който е на обща стойност 4 милиона и 900 хиляди лева. Основните цели, които заложихме в проекта, бяха насочени към подобряване на икономическите показатели и условията за развитие на търговия на територията на нашия град. Опитахме се да създадем максимално добри условия за работа на търговците и за пазаруване на потребителите на общинския пазар чрез модернизиране на инфраструктурата му. Искрено се надявам реновирания зеленчуков сектор да създаде предпоставки за създаване и на нови работни места. Искам да ви припомня какво беше състоянието на общинския пазар в момента на кандидатстването по програмата. Павилионите собственост на общината бяха метални, амортизирани, изгнили с течове. Нямахме ремонтиран сектор, както и нямахме ВиК мрежа. Като цяло само 1/3 от пазара имаше канализация и прикарано електрозахранване. Зеленчуковия сектор нямаше покривна конструкция, наемателите бяха принудени при лошо време да приспособяват с найлони, ламарини, помните. Вярвам, че този ремонт беше наложителен и всички вие, не само търговци, но и потребители, ще пазарувате и работите с удоволствие от днес и занапред. За мен днес е тържествен ден и се радвам, че съм тук да открием заедно новия зеленчуков сектор на общинския пазар. Ще се радвам и да финишираме и цялостния проект с изцяло нов общински пазар. Пожелавам ви да сте все по-така успешни в работата си, все по-креативни и да реализирате винаги високи продажби. Честит реновиран зеленчуков сектор!